Осем лица са били арестувани при проверките на двете онкоболници от специализираната прокуратура и ГДБОП. Това каза пред журналисти в Народното събрание министърът на вътрешните работи Младен Маринов. Към момента има задържани 8 лица, които са съпричастни. Предстои да видим към колко от тях ще бъдат повдигнати обвинения. Финансовия размер в случая дори не е толкова важен, колкото да се прекъсват и да се предотвратяват действия с лекарства, тъй като това засяга, има социално измерение, нали, засяга човешки съдби и човешки животи. Какво са изнесените лекарства и за къде са изнесени от болниците? Това предстои да се уточни, но повече няма какво да ви кажа. Благодаря. Вчера се проведе акция в болница Свети Мина в Благоевград и в хематологичната болница Йоан Павел в София. Проверките са за злоупотреби с медикаменти за лечение на раково болни. Проверява се документация, доставки, наличности и приложения на скъпоструващи лекарства за терапия и профилактика. От ръководството на болницата в Благоевград са предоставили нужните документи, увери директорът и доктор Георги Георгиев. От тази година има сформиран специален бокс към болничната аптека, където магистър-фармацевт с специалност клинична фармакология разрежда и прави готовия разтвор за вливане индивидуално за всеки пациент. Има съмнения за подобна практика и в трета болница. Подробности по случая се очакват и от спецпрокуратурата.